Гледай как ще умре сега тая кесийка с лайна. Кесийка с лайна, брат. Не мога, брато. Не мога. Игра не ме интересува. Като му кажа отида в магазин, ще отида в магазина. А не ми прави сега ли? Точно, ти кой си ми казва? Кой съм аз ли? Отида в магазина, бе. Отида в магазина, съм ти казал. Бах ти тъпия пидал стиг, брато. Дай, Шен! Вееш ли се, бе? Дизреспектваш ли ме, бе? Мислиш, че ми е интересно ли? И без флаш ще те бия, бе, смешник. И без флаш ще те бия, сега. Казик ли си, мазик ли си? А? Мислиш, че ме е страх от вас ли? Къде сте, бе? Ма влизай и бий се, бе! Абе, бий се, бе! Капан енчантър! Капан мръсен, долен, гаден енчантър! Какъв тъп герой си избрал, бе, брато? Дори не мога да го играеш. Ма стой пред мен, бе! Мале! Мале, той енчантър, филм! Папалък! 14 пъти са умрели двамата. Ето продължават, бе, копеле! Аре, стига, бе! Заклеям се, това е, затова бамвам Малзахарите, брат. Затова ги бамвам тия. Човек, това са най-гадните хора на света, бе, брато. Аре, бе! Капаняко! Не, бе! Не си ползвай улта, бе! Не, бе, не! Не дей, бе, не дей го ползваме! Не дей ползва улта! Никога през живота си не ползвай скапания улт, брат! Виж ги, бе! Виж ги, бе! Виж Хекарим къде е, бе! Вижте къде е Хекарим и какво правят, бе! Вижте, бе! Аз ли да ви обяснявам, че това са пълни наркомани, бе, брато! Зависими нещастници! Тази игра ще ми е последната, няма да играем, брат. Виж ги, бе, аз се бием долу с 4. И му откраднаха барона, бе, брат. Барона му откраднаха, бе. Умирайте, бе. Умирайте, ще ви се не знае окопаленцата, гадни. Точно така. Точно така! Покри се с клони, с храсти страни и се зарови и се самоупей. Нещастник. Затова никой не иска ти е приятел, бе, Амуно. Ирелята 0-3. Гарен 2 ганга 1-2. Чорап на бот, чорап 1 и чорап 2 са безполезни. Аз съм най-добрият джангър в EO West. И целият отбор ми пречи, естествено. Yes, thank you, Marco, thank you. 15 кила, ljudi, idemo! Опа! Дай ми ебемо, маму! Шибаняци мръсни.